Изхарчи ми парите, ми изхарчи. Да не си харесвал снимки. Благодарим ви! Ще харесваш ти снимки на други. Я да те видя сега дали ще харесваш на тази снимката. Виж, туристическа агенция. Ай да се реваншираш. Здравейте! Здравейте, заповядайте. Благодарим. Настанявайте се. Сядай бе! Какво да помогна? Слушам ви. Искате на почивка? Да. Добре, мога да предложа Турция. Искате ли да летите със самолет? Да. От Пловдив. Да. Всеки четвъртък. 29 май като дата как ще ви бъде? Не е много Перфектно. топло? Добре. Например, има един хотел, който е за младежи, Сиде Стори Резорт се казва. 2738 лева. Съгласни сме, нали? Съгласни ли сте? Да. Той някакви възражения. Няма. Добре. Няма възражения. Съгласни сме, нали? Имам ли избор? Може ли да се плаща с карта? Може да плащате. Супер. Минава с карта. Доволна ли си вече? Може ли да си ходим? Може. Изхарчи ми парите, ми изхарчи. Да не си харесвал снимки. Благодарим ви! Хубав ден!